Благодарение на Община Стара Загора и на нашите спонсори, амбициите на отбора се повишават, сподели старши тренерът на Бероя Стара Загора, Тодор Цветанов. Днеска очакваме едно много известно лице, в което ще бъде като... влиза в нашия тренерски щаб, който да ни помага със своя опит. Човек се казва Дарин Великов. Единственият тренер, който е победил Реал Мадрид с отбора на Плана Плевен, доказано име в България. На пресконференцията бяха представени и двете нови американски попълнения. 23-годишната Бритни Монгомери е висока 191 см за последно игра в турският Мерсин. В САЩ е завършила университета Централна Флорида. В България е много студено, приспособявам се. Отборът на Беро е много спотен. Има опитни състезателки и има какво да науча от тях. Сътън е на 25 години, висока е 175 см. Възпитаничка е на колежа Южна Каролина. През миналата година е основна фигура в Бундеслигата в германския Зарлио Роялс. Свикнала съм с снега и времето в България, защото съм играла в Финландия. Цялата организация на клуба, треньори и състезателки ми помагат да свикна с новата обстановка. Имам информация за България от Памела Дечева, с която играхме заедно в колежанското първенство в САЩ. Тодор Цветанов сподели, че в събота към отбора ще пристигне баскетболистка, която е играла в WNBA, но отказа да назове нейното име. Нейната позиция е 3-4 и такава класна състезателка до момента не е играла в българското първенство, добави Цветанов. Амбициите на Бероя са големи, сподели капитанката Евелина Вранчева. Не съм била шампионка на България се надявам тази година да стана. За да привлече американските попълнения, Старозагорският клуб се раздели с сръбкините Йована Джорджевич и Диана Станчиш, както и с Мария Цанкова. В среда тимът е домакин на Монтана 2003 в матч от 11-я кръг на Държавното първенство. Твобо ще се игра от 18 часа в Общинска зала Стара Загора.